kodies, nevim ilus mandudes, kaj si Lazar uriaves, daj silno man blagoslovine. Thank you.
ма. Помни ми, Боже, ти сега, дай ми даром живота вода, да извира тя в моята душа, да почувствам аз моята нога. Аз съм по-ти, но съм я, но съм я, но съм я.
Kaj me pa na manje,
Thank you.
Айде всички сега да броиме по 10 пици до 50. 10, 20, 30, 40, 50. Браво! Нека да живи здрави да се така на 100 годишнината, амин, дай Боже. Пусти нещо да свиря по Божията песна Божия. Да. Сега трябва едно горчиво с твоята другарка. Трябва. Yeah.
години на живот и мир ще ти прибавят те. Благост и вярност нека не те изоставят. Вържи ги около шията си, напиши ги на почвата на сърцето си, така ще намери благоволението и добро име. Пратмето, бъди силен и смел. Това от църквата за пратмето. Нека Бога да пусти. Здравствуйте, я сиду на Бунтория на Гарагату. Бог да го благослови и да го даде да разпово, мъдрост, да води кръпата си и да обнови кръпата с неговото тяло. Бог да го благослови неговото семейство и да му даде да е кръпата. Бог да го благослови. Амин, дай Боже, дай Боже. Thank you.
μάγε και σικράμες. Gordinho! Gordinho! Gordinho!
ide, ajde te mošava se ne skide, Gaja Maroneo, sinja da. Ajde te ide, ajde te ide, ajde te skide, ajde te mošava se. Basta, basta, basta.